Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Toto пункт. Победа, много като озверели бяха първия порът по време. Как посетим начин? Трудно беше, наистина. Но наша цел беше отбележени голи да ги сломим. Постигнахме, макар и второто по време. Напълно заслужено класиране, с оглед на показаното в първия матч и така участие във втория. Имаше малко напрежение, нормално, чакахме да ни натиснат, но мисля, че така успяхме да се поуспокоим, да отбележим един гол и вече за тях само трудно. Едва големия матч, готови ли сте? Готови сме, в смисъл да, наистина финал, но е матч с по-голям заряд. Играем с доказано в момента най-добър отбор в България, но ние според мен имаме нашите възможности, ако сме концентрирани, аз не един път и два пъти окам, че ако сме на 100% мотивирани и концентрирани, мисля, че ще мога да направим живота на отгоре с труден, тъй че сега трябва да починем и да вече да мислим да мача. Благодаря.